Зарешили заведел, аз съм създал 12 и ние с... ще играем Need for Speed. Да, играта е с 2005 година, ако не се лъжа, на български език ще играем. Нека сега. Сега ще намаля звука, че просто е... да, габуря. До тук пък ефектите ще са така, говор, музиката ще е така. И нека приемем. И нека се започнем кариерата. Започвай на кариера. Това повечето от вас съм заиграли тази игра, съм превъртал поне 3-4 пъти и за мен ще е удоволствие да превъртя отново. Където ме преследват. Чай, че намаля малко, че ме е прекалено силно. Това няма да го скипнем. Играта е с BG Patch. Надявам се да не е много силен звукаш. Аз като преглеждам видеото ще видя и ще преценя да намаля аудиото или дали не. Така трябва да сме готови. Така. Така печи нещо играта ме заби. Съжалявам за което. Той е бос, както ви каза, Рони. Да. Включение FPS върви за сега. Така, нека да я много газ тук. Просто сега някакво коментирам, тъй че малко мълча, нали? Мисля да почне една друга поредица след тази. Играта се казва Hero Siege, нали, майко. Играта се казва Hero Siege, която, нали, поредица мисля да започна. А пък, да, Hero Siege се казва. Има и за мултиплеер, има и за синглплеер, от Steam самата игра. О, не, така много лошо. Лошо. Добре, бе. Успешно. Да. Още 2 състезания ще ме завършим. Сега той как беше бикът. Та с Мерседеса. В това слънцето напреда на екрана как ме включи. Сега тук ще има и полиция. Така, това за мен не е проблем, надявам се и за него. Не, надявам се за него да е проблем. Така, играя с клавиатура, ако се чуди. Понеже може се играе с джойстик. Не съм много добър шоферанто. Най-вероятно ще се блъскам доста често, но не мисля, че това е проблем за вас. Да не може и да са както е. Те е малко доста назад. На колко там.
Jest ten крачка зад мене. Ширинкомията направо мога да кажем. Скоро може да започна да снимам с фейскам, но не знам кога. И ето, че тук сме на финала, но проблем си го минаваме. Не знам кога ще се... Да, преди 2 дни печелих репутация и състезание. Сега тук, дето 4 плюс състезание. Това тук е полицая, не знам ли. Да, и както ви казах, не знам кога ще започнем с фейскам. Това ще го решим. Напишите в коментарите дали искате да почнем с фейскам, дали е следващото видео, после ще не знам. Нямам проблем с фейс без фейскам. До сега не съм снимал с фейскам, понеже тук малко стаята не е в прилично състояние, но да. Това няма значение, мисля. Айде бе! Уха! Идеалка просто станат. Муцка. Ох, тук много съм надала да стои и това не е много хубаво. Добре, първата обиколка свършва. Който се чуи, аз съм с лаптоп. Смятам се да купя PC. Не знам кога ще е. Уф, тук как го взех този завой. Въобще всичките завои как ги взех. Мисля, че за лаптоп с снимане доста прилича на FPS правя. Лаптопа ми, който се чуди, за 1500, но аз го взех за 1000 промоция. Хубави характеристики горе-долу има. Но ще се купя PC. И ето, че тук е финиша. Нека продължим. И сега се състезаваме с Рейза. Така... Това ще видите какво ще стане. Так, тут... Точка да знаете, няма да смисъл да има. Как да? Аре бе, мога е да се състезаваме. Окей. Така, за този епизод са само и тия състезания, а вече за речим ще са вече там 15 и 14 тя нататък. Тука предполагам повече и ти слънце как е точно върху. Повече тук се знаят какво ще стане, ще се развали това двигателя, ще откажа. Аз преди като по-малък, като я играх също, тогава я бях играл и това слънце ма дразни там. Като я играх, смислех, че се служа някакви шипа и гумите ми се пукат. Което разбрах до преди месец-два. Защото аз в момента си имам и друга кариера, където си играя, нали? До 6-тия май съм стил, не съм си играл. Ух, тука... Абе, сега ще настигна, ще минае. Где са форсировате, а? Сега като ме напаса. Гледай го, е. Абе, като ти задам нитро и сега. Да, само нямаш смисъл сега да е нитрото. А тая е баби. Прицата някъде на мен помага.
Защото аз нямам проблеми с полиция. Айде бе, Рейзър, какво става? Така. Абе, ние. Сериозно. Като превъртим тая игра, може да започнем някой друго на фаса. Ще го решим като се превъртим. Оха, тук е добър за мен. Ето е тук, ето сега ще се разбира. Ето е тук. Ето. Край на наблюдатели, така трябва да се изгледаме. Ами, честно казано, тая не можем да я купим. Ами, ще бъде Фиата. Фиат Пунто. Има хубаво управление. Ще се видим. Ами, добре. Сега се връщам. Те тук само ще направим едно състезание и... Да, ох, този звяр как хубаво ранжи. Без стрелка, по-добре знам от тебе къде ми гаража. Айде да не знаеш толкова. Чайте, че тъ стрелка как хубаво ме бърка. Айде, първата ни катастрофа. Да, тук леко се оплетахме, както е. И следващия ни съперник Сони. Няма гледайте филмчетата на съперници, това е гадното, не знам защо. Тъй, това е Сони, изписава цял канал с първи в колата, с колата му проработената е, че не завържае като ракета. Прави всичко отдума, за да се добре до части, които още не се продават в магазините. Добре, ще видим. Добре, мисля да направим едно... такова. Малко състезание и това да е краят. Всички набират повече от нас, ама те. Си на каруца карам. Извините за малко. Така. Що горе, добре вървя. Още от вчера си мисля да кача клипче на тая, обаче спам се, нямаше просто. Някъде към 12 да спав. Реших да постоя малко по-късно, да спам се просто и... Добре, набрано. Добре, в това си нокаут пише. Вярно е. Надявам се пак да не ми е лош звука, защото знаете,
Миналото клипче беше малко сложен звук. Намалил го, стана по-тихо, не е толкова лош. Тук леко. Играта мисля, че ми е на максимални графики, не съм сигурен. Може и да ви лъжа. О, голям дръв тук стана. Да, дето нямах управление, виждате как се блъскам. Добре, Осман май ще отпадне. Не знам, обаче ти са на 3 км зад мене. Бах. Тай, вече 2,5. Времето става по-лошо сега. Ох, така лошо. Сега докато набера, няма да си няма. Оф, тука. Тъй като нямах управление, не е много як, обаче тука видяте какъв дрифт става. Много як. Задай му! А така. Само дрифт. Идеално. Вау, вижте човека там. Бахе, не знам дали го забравя вече. Това ли човека? Явно. Те рочи. На пътя към върха на черния списък. Седоха. Ето така. Дайте му на пауза. Да, ако искате да прочетете, защото... Да, наша мнение не се занимава. Уф, добре. Ами да, пичи, това ми се първи епизод. Надявам се клипчето ви харесало, ако е така, дайте лайк. Благодаря за гледането и чао!